В този момент остава несинхронизиран с вас, който обаче от ключово значение към този въпрос ме насочи разговора с Марио Гаврилов от Комисията за защита на конкуренцията, който каза, че те се затрудняват даже да направят поръчана проверка заради това, че нямат достъп до данъчните регистри. При вас има ли такъв казус, който наистина би било редно да бъде бързо и своевременно преодолян? Ако говорим точно за данъчния регистър, ние имаме много добро сътрудничество с Агенцията по приходите и точно там сме изключително добре интегрирани. Ние на практика там избегнахме дублирането при предоставянето на информация и също така наложихме тези стандарти, които ни позволяват да произвеждаме официална статистическа информация от тези техни бази данни и регистри. Това е добро. Такова сътрудничество имаме добро и с НОИ, гражданска регистрация, ГРАО и така нататък. В същото време продължаваме и усилията да включваме все повече и повече други такива. Например, в момента работиме по сключване на споразумение и то много детайлно с съответните изисквания с Министерството на образованието за създаването на информационна система образование. По подобен начин подхождаме и към информационната система за туристическа информация. Там също имаме добро сътрудничество и сме на етап започване разработката на тази информационна система. Но, както ви казах, има твърде много други регистри. Във всяко едно ведомство се произвежда информация, която при определени условия може да бъде превърната в статистическа информация и съответно върната по по-добър начин на нашите потребители. Кои са европейските сравнения, които стават все по-важни? За нас в статистиката сравнението е изключително важно нещо. То е всъщност източника на информация и бидейки в рамките на европейската статистическа система имаме много повече възможности да извършваме такива сравнения.